Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в поредния епизод на Празни приказки. Аз съм Силвия, а това е моето любимо и прекрасно предаване. Днес мисля да поприключим малко темата с образованието на нашите деца, как беше преди и как е сега. С две думи и с една приказка да кажем. Днес образователната система като цяло е под всякаква критика, но имаме и едно но. С една идея сме малко по-добре от западняците. Там е 100% трагедия, повярвайте ми. Сега някои хора ще кажат, добре, това си го знаеме, то от доста време е така. Дай решението. Хора, първо трябва да си зададем въпроса, защо стигнахме до тук и как стигнахме до тук. Първо, как стигнахме? Ще ви кажа. Преди 20-25 години, може би и малко повече, образователната система в нашата държава се превърна в бизнес. С една приказка да кажа, в търговия. Тоест, имаме търсене и имаме предлагане. Така, лека по лека, всичко се превърна в търговия. Започнаха да бълват едни частни училища и едни частни университети, което абсолютно няма нищо лошо. Частното училище поне изкарва децата с ред и дисциплина и някакъв умствен капацитет. По същия начин е и частният университет. Докато в държавните училища трагедията е просто плачевна. Много малък процент от държавните училища, благодарение на тяхните директори, са на така малко по-високо ниво. Но като цяло всичко, пак повтаряме, пълна трагедия. За мен това е едната причина и втората причина е търговия. Както казах, имаме търсене, имаме и предлагане. Започнаха да бълват едни специалности в последните, може би, 10-15 години, които в следващите 1-2-3 години няма да бъдат актуални. Масово децата започнаха да учат едни и същи специалности, т.е. това, което се търси. И университетите, естествено, защото имат нужда от пари, имат нужда от деца, ученици, студенти и така нататък, естествено започнаха да бълват допълнителни специалности. И така стигаме до момента, в който лека и пръсна моята майка, както казваше, ще дойде време, в което и чистачките ще имат висше образование. С една дума мога да кажа така, маме, това време дойде. Страшно много висшисти вече са шофьори, чистачи, миячи и така нататък. Това е резултата от една система, която не беше помислена и не беше погледнато напред в бъдещето. Според мен във времето, в което имаше огромно търсене на дадени специалности, тогава това време тази летва трябваше да бъде вдигната изключително много високо нагоре. И тогава щяха да влезат и да учат наистина хора, които знаят, които разбират и които да могат да бъдат подготвени в тези специалности, докато то се обърна обратния ефект. Нивото беше занижено и се започна да се взима. Типична търговия. Какво е решението? Майката му е четене. Започнете да четете, защото една огромна част от вашите набори са функционално неграмотни. И ще ви обясня какво означава функционално неграмотен. Това означава човек, който чете даден текст, книга, списание или каквото и да е и не разбира какво чете. Не само, че не разбира, не може и да го разкаже. За да избягате от това и за да си помогнете на вас самите си и вие, родители, да помогнете на вашите деца, помогнете им и ги убедете, че трябва да почнат да четат и да мислят. Тези, които имат време, мисля, че от сега трябва да започнат и да се настроят в тази посока. И следващото решение е, че дори тези, които са завършили висшето си образование, тези, които тепърва ще завършат, мисля, че е крайно време да седнат един ден с тях самите си
и да се замислят аджаба в утрешния ден каква професия ще бъде най-актуална, какво ще се търси. И се преквалифицирайте. Или тези, които учите, или тези, които ще тръгнете да учите. Погледайте, отворете си широко очите, отворете си съзнанието и погледнете напред към бъдещето. И така ще може да се насочите към тези специалности, които ще бъдат най-актуални за напред. Защо го казвам и защо трябва да го направите? Защото влизаме в едни нови времена, влизаме в един нов свят. А новия свят няма да търпи неграмотни, необразовани хора. Да, може би сега в момента някой ще ми каже, да, аз имам висше образование. Какво ме интересува? Да, прав си, пич. Имаш висше. Ама твоето висше дали ще е актуално за следващите години? Аз мисля, че не. И твоето висше може само да си го сложиш вкъщи в една рамка и да си го гледаш. Ти няма да си актуален. Аз говоря, че трябва тепърва децата да се образоват в специалности, които ще бъдат актуални за бъдещето на нашата държава или въобще за света. С една приказка. Образовайте се, четете книги, разказвайте ги, коментирайте ги с вашите семейства, с вашите приятели. Това ще бъде по-актуално, защото пак ще повторя. В утрешния ден, когато се събудите, вие ще се събудите и няма да знаете какво да правите. За съжаление. Мисля да продължим нататъка с живота като цяло в сега, в днешните времена и преди. Както преди мъничко споменах, навлизаме в нови времена. И новият живот ще донесе на нас хората нови предизвикателства. Разликата между някога и сега е следното. Когато падна комунизма, нашите родители бяха неподготвени. Те нямаха информацията какво ще се случи, какво ни очаква. Те разбраха, че комунизма е паднал. По-голямата част от тях бяха в шок и си казаха, о, не, това не е истина. След което казаха, о, чудесно! Да, всичко това беше прекрасно, но всъщност се оказа, че те бяха неподготвени. Те не знаеха какво ще се случи и какво ни предстои. Те вярваха в истинската демокрация. Вярваха вече, че ще могат да направят собствения си бизнес, ще могат да почнат да се развиват, ще могат да излизат да пътуват в чужбина, ще могат да постигнат мечтите си, които са имали някога. Да, за съжаление обаче се оказа не точно така. Много бързо тези мечти и тези надежди бяха унищожени. Докато сега живеем в едни времена, в които една голяма част от младото поколение ще каже, о, живеем в чудесни времена. Да, имаме отворени граници, пътуваме, учиме, забавляваме се. Всичко, което на нашите родители, дори и на нас до някъде ни е липсвало, ние го имаме сега. В момента живееме във време, в което сме пренаситени от стоки, който лук според мен усъкати и ще усъкати младите деца, младото поколение. Какво виждаме сега? Виждаме един проблем в бизнеса, който няма работна ръка, няма качествени хора. Живееме в един свят, в който виждаме, че политиците ни са под всякаква критика. Те са изключително неподготвени, изключително неграмотни хора, които са всъщност едни кукли на конци, едни пионки, които изпълняват едни задачи, които са им поставени отвън. Това гледаме едни политици, които нямат собствено мнение. Но не само те, ние гледаме едно цялостно младо поколение, което няма наистина собствено мнение. То живее от днес за днес. То знае, че днес трябва да отиде в мола, да си купи последния модел, рокля, маратонки, обувки или каквото и да е.
То живее за да отиде в поредната дискотека, кръчма. То живее за това, ако евентуално има късмете, да намери най-богатия си партньор или най-богатата си партньорка, за да може да осигури този лукс. Тоест, гледаме едно поколение, което търси лекотата. Да, обаче всичко приключи до тук. Приключи. От тук насетне започва една борба и една битка. Едно време, в наше време, нашите родители се бореха по друг начин. Те се бореха да се образоват, да се издигнат, да се изградат като личности. Всеки един от тях имаше изключително високо самочувствие, знаеше какво иска, знаеше каква цена трябва да плати, докато днес това го няма. Това е разликата. Когато падна комунизма и обряха мечтите на нашите родители, старата система трябваше да бъде унищожена до n-та степен. Тоест това, което 45 години бяха градили нашите родители и нашите баби и дядовци, всичко това трябваше да бъде унищожено до дупка, за да може да се изгради новото. Тоест новата демокрация или днешната измислена система, за която аз дори не знам в каква система в момента живеем. Сега обаче навлизаме в поредните нови времена, в които всичко, което 30-35 години сме градили, това трябва да бъде унищожено и да почне да се гради новото. Хубавото на днешното време е, че по-голямата част от нас знаеме и имаме тази информация. Имаме възможност да знаем какво ни очаква. Т.е. да можем да се подготвим. Това е най-хубавото на днешните времена с разликата на старите. Старите времена, подчертавам, хората не бяха подготвени, нямаха информация. Днес ние сме подготвени, днес ние имаме информация, днес ние знаем какво ни очаква. И сега е момента да започнем лека по лека да градим нашето бъдеще. С една дума ще кажа, скъпи приятели, виждате елита и виждате политиците, които ни управляват. Моето мнение е следното, че не само в България страда от качествени политици или от качествен елит, аз смятам, че целият свят и всяка една държава страда. И мога веднага да ви дам един пример. Може да погледнете президента на Съединените американски щати и веднага да си зададете въпрос, ама те не страдат ли от качествени политици? Как си мислите? Страдат естествено. Същото както ние страдаме от качествени политици. Тези хора няма да ни помогнат. Тези хора нямат интереса да ни отворят очите. Тези хора имат интерес да ни занимават с абсолютно всичко друго, но не и с наболелите проблеми и не и да ни отворят очите какво ни очаква. Но благодарение на прекрасният Фейсбук, който имаме, на прекрасните книги, които бълват в книжарниците, можем да намериме пътя и всеки един от нас да си помогне сам на себе си. Сами няма да успеем, естествено ще трябва групово. И казвам така, живеем в времена, в които можем да се подготвим и можем да изненадаме нашите политици в утрешния ден. Не ние да бъдем неподготвените, а те да бъдат изненадани от това, което народа ще им предложи. Тази тема е доста така дълга и обширна, която ще продължим естествено и в следващите ни епизоди. Хора, хайде да седнем и да видим какви са ни наболелите проблеми, да видим как стигнахме до тях и да видим какво са ни подготвили нашите политици, какво ни гласат и как да вземеме решението си, да намерим правилните отговори и да ги изненадаме. Не те нас, а ние тях да ги изненадаме. Те да не знаят в утрешния ден аджаба какво стана, какво се случи. А ние
да се подготвим и ние да ги изумим. Това е единственото решение. Както виждате, с ходенето на стачки, с протести, с побоища, атентати и така нататък, няма да се случат нещата. Нещата трябва да се случат, според мене, по един начин. По най-умния и най-хитрия начин. За мен това е решението, но за проблемите къде тръгнаха и за решенията на днешния ни начин на живот и на това, което ни готвят любимите ни политици в кавички, ще си говорим в следващия епизод, тъй като темичката е така доста дълга и надявам се да ви хареса. Надявам се да ви харесат и моите решения. Ако пък и вие имате някакви, може съвсем спокойно да си ги комуникираме един на друг и така. Благодаря ви за това, че ме изтърпяхте, за това, че изгледахте поредните ми бръщолевеници. Надявам се да се абонирате за канала ми, да сложите един палец нагоре, за да може предаването ми да стане още по-добре, самите бръщолевеници да станат още по-хубави и завършвам с една думичка. Съветвам младите хора да започнат да четат, които не са чели, да почнат да четат повече книги. Ограмотявайте се, мислете, разсъждавайте, за да можем в утрешния ден по най-финния, по най-елегантния начин да покажем на нашите политици, че ние не сме тъпа нация, че ние много добре знаем какво те ни гласат и да ги изненадаме. Довиждане и до нови срещи!